И здравейте хора! Днес ще ви покажа как ще направим едно каране до една кафе машина. И понеже сме толкова стръмни, абонирайте се за канала, ударете по един лайк и пишите долу в коментарите дали ви е карат. Мотор. Като може да ви прилича малко на колело с тези педали, но е мотор, който се зарежда на зарядно. Така, моят оператор сега ще ми даде така. Да. И само оператор ще ми даде камерата. Така. И почваме да караме. Само да го изпуснеш. Няма, операторе. Камера. Ама ти да снимаш на нас, така не мога да карам, чули? Окей, бе. Моят оператор и той ще се снима как кара. Само да спреме за момент. И газ. В момента вие виждате как караме. Ето. Не, те сега си дойдат. Хора, една какичка ми пита дали майка ми се дойде. Снимаме клип за YouTube. Ама ще го кача в YouTube, Марио. Ало? О! Чувате ли как бръмчи? Ле. Колите тук минават, ей! Хора, сега мирише на бензин заради мотора. Айде. Оу! Ма трябва да кафе машина, бе. И ти ще караш и кафе машина. Ето, вали. Оператор вали. Сега ще му бъда оператор. Брат, ти не можеш ли така да караш? Не. Аз мога. Аз в момента карам без една ръка. Сега такова и. Сега ти снимай. Ти ме снимай. Не, аз. Чекай, бе. И се абонирайте за канала. Дали и пишете долу в коментарите дали това видео ви е било полезно да карате мотор, ако изобщо можете. И праскайте лайк. Праскайте по един голем лайк. И чао!